Са по-културно ще ви снимам. Добре, ще ви снимам, дръжте са по-културно. Виж, Илян къде е влязал, не мога да го изкарам, ще викаме линейка. Пешо, кажи нещо за радиото и телевизията. Утре Лъчо ще дойде и той тук е с нас. Те. Се изкарват пари. На 6 ката. И после пак да говорим. Каква работа имаме и какво правим. Хубаво долаза да стане. Ето ме и мене преда вляза в окопа. И други коли. Който е сега и те тук аз като съм гърчен. Ти много умен ли си, че? Не, аз съм горе, ти за какво и долу. Кажи ми, аз ще ти дам. Аз стоям там, той подири от начали страна. Като зайци сте. Зайци.